под Брайан Перея. Ход в нападението, който се работи при предходния двубой на Даниел Моралес, тъй като тогава Венцислав Христов реализира едно от попаденията срещу Беро. Е първи съдийски сигнал на Красен Георгиев. Канарчетата ще се опитат за първи път през настоящия сезон да стигнат до две поредни шампионатни победи и дали това ще им се отдаде и ще успеят да зарадват привържениците си тук у дома за един последен път през 2022 година. Предстои да разберем в следващите около 90 минути. И що се отнася до Ботев Враца, един успех за хората на Даниел Моралес в 8 гостувания. Той дойде с 2 на 0 над Хебър на националния стадион. Освен това, едно равенство. Пунчет за Токо. Успя Токо да се обърне. Жан-Пьер да Силва не може да докосне токата. Рой Херман този път се не докосва. Центрира към далечната града. Има го завършващия изстрел. Няма го обаче точното изпълнение и в 10-та минута от Мохамед Брахими. Хубаво включване и много добра комбинация между десния и левия халфбек на канарчетата в тази ситуация. С едно докосване достатъчно прецизно центриране успя да изпрати Рой Херман към Мохамед Брахими, който се включи зад гърба на Брайан Мендоса. Не успя до край добре да... Късо изпълнение, Емануел толкова назад за Рой Херман. Трябва с левия крак към далечната града и топка за Виктор Генев, който успява да реализира. Минутата е 13-та. А централният бранител и капитан на канарчетата успява да се разпише за втори пореден двубой, след като го направи в предходния кръг срещу Хебър. И сега Виктор Генев отново. Още веднъж подаването на Рой Херман към далечната града в чиста позиция. Виктор Генев с отлично придвижване между двама футболисти на Ботев Враца. Достатъчно солиден във въздуха Виктор Генев. Това не е новина. Не обърнаха достатъчно внимание бранителите на Врачани в тази ситуация, след което бяха и наказани. А спрямо от Луис Фелип е много ключово докосване, иначе толкова щеше да премине покрай централния бранител на Врачани. Джеймс Атол вече насочва действията наляво през Яспер Ван Хертъм. Брахими стопка в крака, един от малкото случаи, в които Брахими може да пробва нещо, а в случая подава към Елвис Ману, който има чиста ситуация. 2 на 0 в 18-та минута. Попадение номер 5 от началото на кампанията с фланелката на Ботев Пловдив за Елвис Ману, а първият попадение. И още веднъж изключително ключовото подаване тук на Мохамед Брахими. Отлично придвижване от Елвис Ману. Видя коридора Елвис Ману, посочи къде иска топката. Точно там, където я искаше я получи. Без проблеми след това успя да се справи с Луис Фелипе. Едно докосване, с което матира централния бранител на Врачани. С второто прати топката във вратата на Красимир Костов. Тук двубоя не могат да намерят правилните решения. Технично отиграване от Мертенс. Топка на пътя на Елвис Ману. Отново подаването е за Дилан Мертенс. Не се умя Мертенс да центрира. Рой Херман очакваше пас в наказателното поле. Антуан Баруан се бе изтеглил за евентуално късо подаване от Мертенс. Нито едно от тези действия не се случи. Емануел Токо. Технично изпълнение на Емануел Токо и брилянтна реакция от Красимир Костов. Чудесна намеса от капитана на Врачани в един от доста случаи, в които той е поставен на тест. Изключително много комфорт получи Емануел Токо на границата на наказателното поле, за да потърси завършващия изстрел. Топка на по-удобния му ляв крак. Точно изпълнение, но и брилянтна реакция от Костов. Действията са подновени с съдийска топка. Явно Красен Георгиев е прекъснал играта все пак преди Венцислав Христов да изчисти в странично хвърляне. Сега възможност за Врачани, точно изпълнение и ключова намеса на Хидаят Ханкич. Отлична реакция от стража на Ботев Пловдив в първия път, в който той е подложен на по-сериозен тест. Много добре разиграх тук Врачани и хубаво беше подаването от страна на Брайан Перея с Враца. Третия случай, в който се стига до точен изстрел от страна на гостите в днешния следобед в Пловдив.
Ману до косване, което остави топката в негово притежание. След това той намира Емануел Токо. Технично изпълнение от Емануел Токо покрай Красимир Костов, но има и маркирана засада. Тя би следвало да е на Елвис Ману още в момента на подаването към Елвис Ману. След това нищо нередно в ситуацията. Струва ми се обаче, че Елвис Ману в действителност беше в положение на засада. Със сигурност тук ще бъде преразглеждана от ВАР ситуацията. Това всъщност вече се случва. По-скоро обаче Елвис Ману е в нередовно. Потвърждение вече е получил Красен Георгиев, така че това попадение няма да бъде зачетено заради засада. Вече и графично потвърждение за това, че се насочи към средата на игрището. Там пък с едно докосване с гърди Джеймс Етоу успя да елиминира противник, в случая Венцислав Христов. Не мина подаването след това на Джеймс Етоу. Христов, т.е. на точно отиграване, Брахими отнема Барлан и Елвис Ману са в засада. В такава не е Дилан Мертенс, който сега ще стигне до топката. Мертенс с подаване към Елвис Ману. Минутата е 58-ма. А тук вече третото попадение на канарчетата е факт. За втори път в двобоя пък се разписва Елвис Ману. 4 футболисти около мястото, където се намираше топката. Диего Феререс, човека, който покрива засадата, и то с доста, за да може Дилан Мертенс да стигне до топката. Много претенции трябва да има Даниел Моралес към начина, по който неговите футболисти бяха позиционирани в тази ситуация. Това изключително много улесни работата след това на Дилан Мертенс, както и на Елвис Ману, който също не беше достатъчно затруднен, за да прати топката във вратата на Красимир Костов, записвайки второто си попадение. Дали ще има и трето за Елвис Ману, предстои да разберем. Връща топката към Антуан Барлан. В крайна сметка не Барлан е човека, който бележи, а Луис Фелипе праща топката във вратата на Красимир Костов, за да може към 60-та минута канарчетата да водят с 4-0. Тотален крах за Ботев Враца в началото на второто полувреме, в рамките на четвърт час. След почивката тима на Даниел Моралес допуска още 2 попадения в вратата си. Продължава пък радостта за домакинските привърженици. Антуан Барлан с комбинацията с Елвис Ману доста често. От началото на сезона виждаме доброто разбирателство между Барлан и Елвис Ману в предни позиции за Ботев Пловдив и доста често виждаме подобен тип асистенции, когато един измежду Ману или Барлан види, че другия е в по-изгодна позиция и може да реализира по-лесно. Жан-Пьер да Силва, фалцово подаване от Жан-Пьер да Силва, и още един случай, в който Виктор Генев се намесва, сваляйки топката към Антуан Барлан. Бързи действия от Барлан, който пуска към Елвис Ману. Ману е спрям поне на този етап след наместа на Луис Фелипе. Топката все пак остава в нидерландския нападател на Ботев Пловдив. Той вече в наказателното поле. Ману завършва с левия крак. Минутата е 67-ма. Ботев Пловдив повежда с 5-0, а пък Елвис Ману реализира своя хеттрик. Отличен завършващ изстрел от страна на Елвис Ману. Но бърз преход, надигра индивидуално Луис Фелипе при втория опит. Защото първоначално Луис Фелипе успя да изчисти топката от Елвис Ману. След това обаче, когато действията вече се развиваха в наказателното поле, Елвис Ману не остави шансове на Луис Фелипе. Не успея Мартин Кавдански достатъчно бързо да скъси дистанцията до Елвис Ману, за да блокира евентуално неговия изстрел, а Ботев Враца инкасира попадение номер 5. Промени в състава на канарчетата. Яспер Ван Хертъм отстъпи мястото си на резултата на днешният двубой, колкото първия между Ботев Враца и Ботев Пловдив. Тогава попаденията бяха и на двете страни и тогава повечето попадения бяха за Ботев Враца. Сега те са изцяло за Ботев Пловдив. Антуан Барлан завършва гол номер 6 в 83-та минута. Дело на Антуан Барлан, който с достатъчно елегантен изстрел успя да прати. Антуан Барлан подаде топката наляво към Пако Натея. След това се включи с не най-
бързата крачка, изчаквайки реакцията на Пако Нате. Достатъчно удобна топка от Пако Нате на по-силния ляв крак на Антуан Барлан. Шпагата на футболиста Ботевраца пред Антуан Барлан не свърши достатъчно работа, за да блокира неговия изстрела, пратена в далечния. Подвени са вече действията. Оставащите минути малко под 3 до края на редовните 90 секунди на резултата. Едва ли ще видим кой знае колко голямо продължение. Тук жълтия картон е за Николай Минков като единствена причина за това. Може би червен картон вече за Николай Минков, който е за реплика срещу Красен Георгиев, а жълтия картон за Минков беше за това, че Минков се е върнал на терена преди да е получил позволението от главния съдия. Това, което посочи Минков, е, че е получил разрешение от четвъртия съдия Георги Иванов да се върне на терена. В крайна сметка най-потърпевш от цялата тази ситуация Николай Минков.